Георгиева ще ни заведе на ледена парзалка. Лични треньори ще и бъдат трикратната олимпийска медалистка по шорт-трак Евгения Раданова и многократният ни национален шампион по фигурно парзаляне Найден Боричев. И аз виждам, че самата Вени се справя страхотно с кънките. Вели, здрасти, освои ли тънкостите на двойния тулуп? Здравейте, здравейте! Аз съм много спокойна, защото вие сами казахте кои са ми треньорите. Защото вече съм взела една, две, три обиколки, направихме и ми казаха как става. Но не губете кураж, всички, които искате да се включите, ще имате такива звездни треньори, които ще ви покажат как става това. Жени, разбрахме, че всяка и Найден Боричев и Жени Раданова представиха ви в студиото, знаят кои са хората, с които разговарям. Ще ни кажете ли какво могат да разчитат децата и начинаещите, които идват тук на тази парзалка всеки уикенд? Здравейте! Децата, техните родители могат да се забавляват с нас безплатно всеки уикенд, събота и неделя, от 9 часа тук на стадион Юнак, като ние с моите колеги ще предлагаме безплатно обучение на всички начинаещи. Хубаво е всички да се запишат предварително, тъй като до 30 души сме определили, че ще поемаме в това време. Нека да дойдат и да направят своите първи стъпки на леда. За първи стъпки говорим, разбира се, не гледайте тези отзад, те са почти професионалисти. Най-дене, това са твои състезатели половината, нали? Не почти, а повече от професионалисти. Това правят всеки ден, по 2-3 и повече часа на ледената парзалка, така че пътят за да се стигне до това ниво е твърде дълъг, но все пак началото трябва да бъде поставено и първите стъпки са изключително важни, най-вече заради това да усетим удоволствието от парзаленето. Винаги сме говорили, че няма достатъчно ледени парзалки и се чудехме, защо ти лично имаш такива големи успехи в тези ледени спортове. Сега положението какво? Има ли шанс децата да започнат да станат по-уверени и да стигнат до някакви върхове? Всеки се цели в нещо повече. Така е, няма достатъчно парзалки, толкова колкото вероятно всички ние сме готови да напълним. Може да дойдете по всяко време на денонощ, смисъл през деня, в часовете и да видите какъв наплив от деца има, когато не са на училище по ледените парзалки, независимо за какъв вид леден спорт става въпрос, така че все още стои тази нужда по-скоро да бъдат изградени ледени парзалки, за да може всички ние да изпитваме удоволствието и да предаваме нашия опит на българските деца. Тук имаш особен сантимент. Започнала си от тук. Да, това е място, където започна моята голяма любов към кънки спорта. Това е място на ПП на София, където се събирахме по над 300 деца. Тук имаше само 150 чифта кънки и сме чакали на опашки по 3 часа, за да има за нас кънки. Обичам това място и се радвам, че то отново днес е ледена парзалка. Олимпиада има. Ще има ли фигурно парзалене на тази олимпиада? Българи ще има ли? Какво може да ни кажеш ти от кухнята? Благодарение на много добрите резултати през последните 2 години на Александра Фейгин, тя успя да извоюва квота за България на последното световно първенство, така че да, българският флаг ще присъства по време на състезанията по фигурно парзалене за пръв път след 16 години пауза. Така че можем да стискаме палци подготовката и да протече добре и да се насладим на нейното участие под 5-те олимпийски кръга. За шорт-трека има ли светъл лъч след Евгения Раданова? Надявам се, че има. Той може и да не се покаже в Пекин, но младото поколение, с което работим, набира своята сила и се надявам, може би не в Пекин, но в Милано Кортина, да има най-накрая вече своите нови представители в моя спорт. Найден, имаш подкрепление тук. Каза, че момиче от твоя екип, което също идва с теб събота неделя и вие сте и много повече хора, които идвате тук, да извикаме, тя е студентка, да й честитим празника и да каже и тя как се чувства тук на леда. Подкрепление. Мария. Малки деца, колко малки деца е подходящо да стъпят за първи път на леда? От 4 годишни до към 8 е възможно най-. Разбира се, 4-5 годишни е идеалният вариант, но в никакъв случай няма да върнем деца първи, втори клас. Всички са добре дошли, за да се запознаят със спорта. Мария, ти кога започна? Да се парзалям. Да, принцип, се парзаляш. Започнах на 7. Започна на 7. Да. Какво казваш сега на малките дечица, които идват тук и искат да тръгнат по този път? Понеже повечето ги е страх, им казвам, че няма нищо страшно, че е много готино.
Много е забавно и когато почнеш да учиш нови неща и да се получават, е много приятно чувството, когато се получават. И да, общо взето това е да не се отказват най-важното. Твои колеги са студенти, вече някъде надигат чашки и празнуват. Ти тук на ледената парзалка няма ли да наваксаш после с тържествата? Ами, ще се съберем фигуристи основно и ще си го направим забавно по наш си начин. Няма да е типичното събиране студентско. Разбрахте, уважаеми зрители, за да участвате и да имате тези треньори, вие трябва да се запишете преди това, а също в сайта могат да видят, има и други възможности пак за безплатно обучение, стига да имате кънки, да спазвате часовете, регламента и правилата. Ми да продължим, ние така хубаво си приказваме, че аз вече така съм се застопорила тук с тези кънки, малко да продължа. Жени каза да гледам напред, така че продължавам. Колеги, това от нас. Вени, гледай напред, да, много е яко да се пръзаляш, аз много обичам и даже точно си говорихме, че този уикенд трябва да вземем да отидем да се попръзаляме малко. Това е в комбинация с прането на снежни човеци и пръзалянето с шейни. Е част от хубавата зима. С които аз спам. Много носталгично някак и веднага ти напомни на коледните филми, в които винаги има ледена пръзалка, особено в Нью Йорк, в Сентрал Парк. Еми ще идем. Браво, Вени!